Bir gelin aldık. Hadi bir gelin aldık. Bir gelin aldık da biz. John Vista, o gunească Chester Trish. O, како довршите тоа година. О, сега ти настар Трис. Чопестар Трис. Полиција стар Трис. Следваште му. Прескондио, Олегис. Олегис стар 20 лева. Панчо, а? Ego viš, čoveka zakasnja, Pančo! Pančo, ne hostar! Lege, ači, kjela saj. On je hostar, ili lež? Vrta! Zak, ov. Ej, ali ti biš neka? Ej, da ima trpene, ma nema trpene. A mi je Denister! Ej, šo me? A čo ne, a čo? Vrta! Da sega който е минал, дай малко. Давай, веки, чекаме. Найди хан, найди. Омендалистар, Тришлио. Следващия. Валя Манге. Валя за музиката. Валя за камерата, за твоя брат. И столе от семейство. Сабрито. Айде, оркестър. Музика. Тонте ви! O Gyneastar. O Gyneastar. O Gyneastar 90. Pet dnev za orkestra. Sigur kažete da napravi. Кендим Бубо. Аде бакам. Кендим Бубо. Кендим Бубо. Кендим Бубо.
kendine til, kendi bul. Kendine til, kendi bul. Gül gibi sarardım, soldum. Eyvah, eyvah. Така. Проблеми нема. Ай, големия дявол. Специално поздрав за Бойчо, дявола, който се намира в Холандия. Айде, оркестър! Кечек ще има. Давай един кечек тука. Кой се е настър? От Аваска паричата, види се. Аваската паричата. Селемовски честър! 50 ли са? 50! Следващия! О, Менчо! Кастър! Пъркастър! О, Пъркастър 25 евро! О, Мечо старта Ели Лев! Кечек! Опан Костър! Семечето 100 лева! О, пари честър да Оалистър 51 кечек за семейство Панкови! Са виждали, съм най-де комбин. Така! Ошо пестър, пушкески честър, 50. Не, ви не са виждали, най-де комбин смин да ви.
40 лева от Елшаноста. 40 от Адестар, от Алистар. Елилев от Бахарестар. А че? Те че ангаду кайне зон? Ета место на чова сама сама, аз кода кажа? От Чингостар. Холандия 20. Само джатик е вишко. Още 24. А то коли стана кезе раз? Коли стана, та? 60. Давай оркестр, порошка специально за Чингостар. Hey!
80, 100, 120, 140, 160, 180, 200 лева велико стан. Значи 200 лева от двамата брата. О велико стар, тай, о мечо стар. Качай! Следващия, моля. Е, закъсня. Следващия. Салимо стар! Вече ли? Бепчо! 50 лева! Бепчо! Регистриран ли? Регистриран ли? 50 лева! Улица коя? Улица Христо Ботев, 99, Салим! Бепчо! Бепчо! Ей го в 50 лева! Салим остан! Така, следващия!